Сега в неделя 150 и ред и на победителите на тези избори. ГЕРБ, които получиха над 634 000 гласа, над 25%, 67 народни представители ще имат в 48-то народно събрание. Един от тях ще бъде Тома Биков, който е в студиото. Добър ден, господин Биков. Добър ден. Първи обаче, какво от това? Никой не иска май да съставя с вас правителство. Ами, даже не искат и да си говорят повечето. Това, че партиите не желаят да си говорят, си е проблем, който ни доведе до това изобщо да не сме в състояние да съставим стабилно управление през последните година и половина. Нашето усилие е по-скоро да променим това и да започнем да си говорим с различните формации, независимо от това кой иска да бъде в опозиция, кой иска да бъде в управлението. Доколкото пък това не е само въпрос на желание. За да бъдеш в управлението, според мен, и да си устойчиво вътре, би трябвало да си постигнал и някакъв резултат. Хората по някакъв начин са наредили, са раздали картите по-скоро, а пък вече политиците би трябвало да ги отиграят. Най-логичното е първата политическа сила да бъде някаква носеща конструкция на едно евентуално управление. Разбира се, когато първата политическа сила има 67 депутати, това няма как да се случи само с нея. Би трябвало да има още поне, така като виждам и многото партии в парламента, поне още двама партньори. Да, господин Биков, обаче господин Василев припомни преди малко, че на предните избори Продължаваме промяната. Имаха толкова, 67 депутати. Така е, да. И след разговори с три други формации съставиха правителство. Тогава имаше тази, грубо казано, двублоковост в българската политика. Двата блока, които някакси бяха очертани по стечение на обстоятелства, не по някакви идеологически линии. Продължаваме промяната, плюс така наречените партии на протеста, които една по една започнаха да излизат от политиката. Има такъв народ. Преди това бяха Майя Манолова. Изобщо това тази по-революционна част на българската политика. Тогава получи мнозинство. Те получиха над 130 депутати. Не Продължаваме промяната с 67. Над 130 депутати. В този парламент те получиха 97-8 депутати, което е една оценка за тяхното управление. И би трябвало да си дадат сметка изобщо за тази тенденция, която беше много емоционална, с много силни заявки, с много радикални послания. Само в рамките на 7-8 месеца те загубиха не просто част от доверието, загубиха възможността изобщо да съставят управление. Така че те трябва да си дадат оценка. Разбира се, пък ние очевидно не сме успели да направим така, че да имаме над 121 депутати. В този смисъл задачата е много трудна. Трябва да си говорим хора, които не могат да се понасят. До там сме стигнали. До там я докарахте, да. Затова се изисква смелост и се изисква известна жертвоготовност, каквато ние имаме. Обаче някой би казал, ето пък коалицията, която свали правителството ГЕРБ, ДПС, Възраждане, има над 130 депутати. Не е имало такава коалиция. Аз не съм чувал, срещу правителството. Не съм чувал да иска на подкрепа от нас. Кой от предишното управление поискал подкрепа от ГЕРБ в който и да било момент? Как очаквахте? Ние очаквахте да подкрепяме правителството на Кирил Петков ли? Не, но в първия удобен момент решихте да го свалите. Не, в първия удобен. Вижте, без една партия в правителството. Тези... Вие управлявахте между другото с правителството на малцинството на времето, да, във втория мандат и изкарахте доста време, нали така? Три години и половина. Две години ви бяха. И сами си подавахме оставка. Ние имахме над 140 души подкрепа. В този смисъл правителството на малцинството можеше да управлява все още. А как, с подкрепата на ГЕРБ ли? Не, без подкрепата на ГЕРБ. Ситуационна подкрепа. Ситуационно? Ето, например, по Македония, по Украина имаше мнозинство. Аз съм от тези, които много настояваха да внесем този вот на недоверие. И не съжалявам за това и смятам, че това беше добре за държавата. Първо, Има такъв народ си изтеглиха подкрепата от правителството. След това господин Асен Василев беше бламиран като финансов министър по време на приемането на актуализацията на бюджета. Това са два сигнала, които всеки нормален човек, който е начело на държавата, би отчел като някаква много сериозна промяна. И би
би променил по някакъв начин поведението си, да кажем, би поискал вот на доверие. Би казал, добре, вече коалицията е в друг формат. Добре, вече сме правителство на малцинството. Най-различни такива неща. Какво получихме от срещната страна? Вие, ако помните, ние изчакахме около 10 дни, докато внесем вота на недоверие. В рамките на тези 10 дни, господин Кирил Петков стигна до невероятната идея да ходи и да пазарува депутати в Народното събрание. И да ги докарал до 121. Аз ще ви кажа, че и с 121 не се управлява. Няма как да управлява 121. Ако няма 130 човека, нищо не можеш да прокараш. Той тръгна да разгражда българската политическа система отвътре. Това тръгна да прави. Защото това означава да ходиш да пазаруваш един по един депутатите и успя да напазарува 3-4, до останалите не можа. Напазарува и предполага, че е платил пари. Може ли ти да бъдеш, да имаш правителство при положение, че опозицията ти е пренаписала бюджета и ти е бламирала финансовия министър? Аз ако съм, бих си подал оставката още когато бюджетната комисия отхвърли бюджета на Асен Василев. Това са правилата в политиката. И поради неспазването на тези правила продължаваме промяната, загубиха изборите. Не за друго. Защото те газиха правилата на политиката, газиха законите, газиха конституцията в продължение на 8 месеца. И хората оцениха това и в крайна сметка им дадоха, им свалиха резултата с близо една трета. Докато, например, другите партии, които се участваха на този абсурд, който се случваше, но все пак се държаха малко по-нормално, долу-горе си запазиха резултатите и БСП, и Демократична България. Защото са все пак някакви партии с някаква системност в себе си. Добре, да, господин Биков, ама честно, как си представяте да протекат сега разговорите с другите формации в Народно събрание? Какво си представяте, че ще се случи? Ами аз си представям, че аз слушах вашето предаване по-голямата част. Аз мисля, че имаме теми за разговор. Какъв е, защо да не може да има разговор? Дори напротив, аз усетих в част от вашите гости и господин Христо Иванов, че те казват, да, трябва да говорим за това, трябва да говорим за онова. Ето, ние предлагаме един формат. Добре, ако този формат не им харесва, да предложат друг формат. Но ние сме готови да говорим и за геополитиката, готови сме да говорим и за правосъдната реформа във всичките измерения. Готови сме да говорим ли сте, за това, готови да приемете идеи. Каза и за стабилизирането на публичните финанси, които са в едно изключително лошо състояние оставени. Те са в изключително лошо състояние. И не сме готови да подкрепяме идеите на Продължаваме промяната. Ето това го казваме директно. Защото нито знаем откъде ще се вземат парите, а те струват над 10 милиарда, не 3 милиарда. Тези идеи на Продължаваме промяната буквално блокират всякакви възможности за членство в еврозоната. Аз много се обърквам, господин Виков. Вие, като член на ГЕРБ и вашия лидер, господин Борисов, всеки ден разхвърляте едни милиарди, чак ме боли главата. Господин Борисов, онзи ден каза, че 7 милиарда ще струват мерките, вие сега днеска ги увеличихте до 10. По мои сметки е 10, ама дали са 7 или са 10, не са 3. Както казаха, знаете ли, че само пенсиите са над 4 милиарда в това, което те предлагат? Асен Василев, Асен Василев казва, цялото всичкото ще бъде 3 милиарда. Как така ще е 3 милиарда? Не е 3 милиарда, над 4 милиарда са пенсиите. И всички останали неща, като насложите върху това, добре, 7 милиарда да са. Но откъде идват парите? И аз ще ви кажа. Парите идват от работещите. Само че, когато ги дадем всичките тези пари, няма да останат пари за публични инвестиции. А инфлация и икономическа криза се лекуват с публични инвестиции най-вече. Защото частните инвестиции намаляват също. Ние ще стигнем до рецесия, ако осъществим тази програма на Продължаване промяната. Стигнем ли до рецесия, тогава няма да имаме пари изобщо за пенсии. Защото ние сме на път да стигнем до рецесия. И бюджета за 2023 година трябва да бъде антикризисен, а не прокризисен, каквото предлагат Продължаваме промяната. Аз затова призовах и останалите формации, които все пак имат някакъв системен подход, да не подкрепят тези предложения. Кой има системен подход? Чух поне анонс от господин Христо Иванов днес, че би трябвало да има отговорност по отношение на публичните финанси, а не безотговорност, каквато се предлага. И ето, ние имаме същия подход. И това не означава да режем пенсии, да режем заплати и така нататък. Не, но ние трябва да стабилизираме публичните финанси, защото най-силната оценка за предишното управление е
реакцията на финансовите пазари по отношение на външния дълг на България. Той не е само на България. Ние теглим бързи. Той поскъпва не само за България. Не, за България поскъпва много, а България не може и да получи парите, които иска. Ние искаме 200 милиона да ни даде българския финансов пазар, не международния, българския. И българския финансов пазар ни дава 100 милиона на над 4% лихва. Това е заради абсолютно сбърканата политика по отношение на външния дълг на предишното управление. Абсолютно сбъркана. Която, между другото, ще струва на България около 1 милиард лева в следващите 7 години. 1 милиард ще ги дадем заради неадекватността на тази политика. Какво? Ние се опитваме да се държим културно, но има неща, които просто ни преливат чашата. Какви са тези? И идват и ми говорят сега за 3 милиарда ще да струва да увеличим всичко. Ами те с този подход докараха до тази инфлация, която е двойно по-висока, отколкото в средната за Европа. Ами преди малко, господин Василев, обясняваше, че навсякъде в Източна Европа е двойна. Навсякъде. Полша, навсякъде, колкото първо, нас, Естония повече от нас, Чехия повече от нас. Естония има атомна централа. Това каква връзка има? Ами огромна връзка, защото огромната инфлация, галопиращата инфлация в България беше в следствие на това, че господин Асен Василев в два поредни бюджета, в актуализацията за 2021, когато беше служебен министър, тогава категорично отказа да компенсира промишления ток за бизнеса. А още тогава беше ясно, че тока ще се покачва и ще продължи да се покачва. След това се мотаха 3-4 месеца, докато измислят някакви мерки и трябваше да дойде актуализацията на бюджета за 2022, когато той беше бламиран от нас и когато ние успяхме да си прокараме предложението за компенсация на тока. Когато промишленият ток скочи, бизнесът, търговците и производителите наслагват тази цена в цените на останалите продукти и оттам се получава галопираща инфлация. Ако имаше адекватна и бърза реакция на време, аз твърдя, че инфлацията ще е колкото средната за Европа. И да, тогава щяхме да кажем, наистина има фактори, които са европейски. Само, че имаме двойно по-висока инфлация. Ние сме производител и износител на ток. И можехме да си позволим още тогава свръхпечалата на АЕЦ Козлодуй и на останалите производители на ток да отиде за компенсация на промишления ток. А не да фалират, да поставим пред фалит, да не говорим за учреждения като болници, читалища, театри и така нататък. Слушам ви, господин Биков, и се връщам във времената, в които бяхте вие опозиция. Тая риторика натам ме връща и в предизборната кампания, и се чудя как можете въобще, май с продължаваме промяната, сте се отказали да говорите, така разбирам аз. Ами, от гледна точка на техните идеи, които според мен започват да приличат на радикално леви идеи, това е една радикализираща се формация, ако щете дори на културно ниво, не само на икономическо, аз не виждам къде имаме допирни точки с тях. С ДПС имате ли допирни точки? По-радикална левица от БСП. И в тази ситуация... Дейте, че БСП са чувствителни на тази. Може да са чувствителни. БСП не случайно продължаваме промяната, събира такъв революционен блок. Ние първо отхвърляме революционния подход на първо място. Ние не сме за това да бъде съборена цялата система, за да после да видим какво ще стане. Против сме това. И не се срамуваме да го кажем. Ние смятаме, че тази система със сигурност с дефекти, би трябвало да се усъвършенства и да се надгражда, а не да се разруши и после да се чудим кой път да хванем. Както се случва вече. Кажете, как говорихте ли вече с ДПС и как си представяте разговорите с тях? Не сме говорили с никого. Ние очертахме още преди няколко месеца, преди изборите, какъв ще бъде нашия подход. Първо, ние твърдим, че трябва да имаме проевропейско и антикризисно управление. На второ място, трябва да се възстанови политическия диалог с всички политически сили, независимо кой е в управление, независимо кой е в опозиция. Това правим. Тръгваме от първото. Дайте да възстановим диалога и след това да видим, можем ли, в състояние ли сме да съставим проевропейско антикризисно управление. В крайна сметка, ако не сме способни нито на едното, нито на другото, означава да продължим да затъваме в политическата криза, да продължим да сме с блокирали европейски фондове, защото сме блокирали европейски фондове вече сами, не Европейската комисия, да продължи плана за възстановяване и устойчивост да стои като една такава мечта пред очите ни и никога да не можем се докоснем до него и да не се възползваме от тези средства. Как се отпускат пари по плана? Къде се отпускат тези пари? За какво?
За различни неща, за малки, за средни предприятия. Планът е на стойност няколко милиарда. Да. Това, че някой отпуснал на някакво предприятие, през този план ние можем да си модернизираме и да си направим по-ефективна цялата икономика. Това е общ подход. То не става въпрос дали ще получат пари едни или други. С план на стойност 7 милиарда да се реформира икономика за 130 милиарда, господин Биков, не е сериозно, ама добре, не, окей, това е вашето виждане. Еми добре, дайте тогава да го оставим. Не, план. Никой не говори, дайте, да го оставим. Знаете ли, въпрос, че еврофондовете са на нула? Знаете ли, че чуждестранните инвестиции са на нула? Знаете ли, че външният дълг е на в Хърватия двойно по-ниска лихва? Защо в Хърватия двойно по-ниска? Нали? Така, от вас зависи в следващия парламент да приемете необходимите промени, които да задвижат плана, да задвижат еврофондовете. Да, въпросът е обаче, че вие сте най-голямата партия. От вас зависи да подавате ръце, да компромиси да правите. Това правим. Соломон Паси и Росен Плевнелиев ли са хората, които ще заложите? Последно. Ако ще имаме консенсус на по отношение на геополитическата ориентация на България, правителство, в което има такъв консенсус, мисля, че тези хора са подходящи. Друг е въпросът, дали това ще бъде. Това е нашето предложение. Ако има други предложения за формат, който, да кажем, изключва това да е проевропейско, или изключва това да е антикризисно, или и включва нещо друго, нека да видим, но нека да дойдат и да го кажат. Какво означава няма да дойдем да говорим? Ми добре, като не дойдете да говорите, ние сами не можем да си говорим. Не сме хора, които си говорят сами. И ще продължим да обаче да си стоим на нашите принципи и идеи. Защото смятаме, че България в момента има нужда от проевропейско и антикризисно управление, което смята нещо друго да излезе и да го каже. И ние нямаме нищо против да го каже. Ние се съобразяваме с всяка политическа сила, защото зад нея стоят избиратели. Но това, което държим първо и ще бъдем абсолютно безкомпромисни, всичко, което се случва законно и в синхрон с българската конституция. Това, тази вакханалия на беззаконието и на противоконституционността, абсолютно трябва да спре най-малкото това. И ние ще бъдем гарант за това, защото без нас вече конституцията и законите не могат да се погазват. Ние сме там и имаме повече сила и повече самочувствие да можем да спираме тези неща. Оттам нататък можем да говорим, но на тази база. Господин Биков, вие, Български възход и ДПС, имате 115 депутати. Това би могло да оформи едно правителство на малцинството, като си има предвид, че някъде четох, че над 80% от гласуванията на Възраждане в миналия парламент са били сходни с тези на ГЕРБ. Ето ви едно мнозинство, което може да управлява. В този парламент, дай Боже, той да продължи по-дълго, ще видите, че гласуванията на Възраждане и на Продължаваме промяната ще бъдат сходни. Иска да кажете, че Възраждане гласува опозиция на всичко. Ами разбира се, че сме опозиция. Когато сме опозиция, ние гласуваме против определено решение с едни мотиви. Възраждане гласуват с други мотиви. ДПС гласуват с трети мотиви. И това да ми се дава като... Аз на мен ми омръзна последните 8 месеца да се занимавам с обясняване на елементарни политически неща. Да учим хора какво е, що е политика, има ли почва у нас. Опозицията гласува против управлението. Това разбраха ли го тези другарчета? Разбраха ли го, че опозицията гласува против? И ти ако разчиташ опозицията те подкрепя, значи си много сбъркал. Особено когато си арестувал незаконно лидера на същата тази опозиция. Какво искат, да ги дондуркаме ли тия хора? Какво, да ги отглеждаме ли? Нещо да ги да им помагаме постоянно? Това са хора, които са свикнали да им се помага. Ами съжаляваме, ние нямаме желание да им помагаме. Много съжалявам. Ние сме свикнали да се оправяме сами. Изтърпяли сме им всичките капризчета и глупости, които направиха, така че имаме самочувствието да излезем и да кажем след една година и половина мачкане на нашите симпатизанти, избиратели и на нас самите, че хората са ни дали най-голямо доверие. То може да е недостатъчно, то може да е да не доведе до това да направим самостоятелно правителство, но ние сме длъжни да опитаме. И поради това, че имаме това самочувствие, сме готови да подадем ръка дори на онези, които са ни обиждали и хулили и какво ли не. И са ни стигматизирали. Последно, господин Биков, по-скоро правителство или по-скоро предсрочни избори нови? Ами, моето мнение е, че ако има нови предсрочни избори и всеки нов предсрочен вод,
би могъл да изиграе ролята на капката, която да прелее чашата и да разпадне българската политическа система. Аз твърдя, че след предсрочни избори правителство ще се направи много по-трудно, отколкото в момента. Така както в момента се прави по-трудно, отколкото предния път. Просто политическата криза има правила. Тя не може да бъде решена по удобен за политическите лидери начин. Тя може да бъде решена само по неудобен за политическите лидери начин. Когато се правят жертви, когато се поставят обществения интерес над личния и над партийния. Така се решава политическа криза. Докато това не го разберат и останалите партии, защото ние много ясно показахме, че сме готови да направим жертви. За нас имайте предвид, че е огромно предизвикателство изобщо да говорим с останалите политически сили. Особено той с такива, е които в продължение вас, на години, за тях също, разбира се, аз ги разбирам напълно. И за нас, и за тях. Само, че трябва двустранно някой да, така да си постави малко удобството на заден план. Защото удобен вариант за съставяне на правителство няма да има нито сега, нито след 2 месеца, нито след предсрочни избори. Още по-трудно ще става. Яка милата, яка миларе, може да влязат 10 партии другия път, ще се появят всякакви герои, защото до това води политическата криза. До фрагментация и на политическата система, и на обществото. Превърнали сме се в хора, които си нахъсват електоратите и ги превръщат в тълпи. Това не са тълпи, не би трябвало да бъдат. Те би трябвало да бъдат едни български граждани, които и те да мислят за бъдещето на страната си. Какво печелим, какво печели България от това, че сме се превърнали в някакви радикализирани... Това въпрос и към вас самите трябва да си го зададете. Ами към нас имайте предвид, че ние полагаме огромни усилия, за да не изпаднем в радикализация. И между другото, ако през последната година и половина имаме истински успех, за мен най-големият успех на ГЕРБ е, че не се радикализира и продължи да бъде отворена формация. Защото всяка радикализация води към маргинализация. Ние, въпреки всичко, полагахме огромни усилия да не се радикализираме и да не си радикализираме. Господин Костадинов сигурно не мисли така, но добре. Така приключваме. Тома Биков, който ще бъде част от парламентарната група на ГЕРБ в 48-то Народно събрание.